намеци за техника от тук нататък, даже и награди. Ще научим кой е студентът на годината в категория технически науки. Очаквам да го декодира, дешифрира и лайкне най-накрая госпожа Десислава Терезиева, министър на регионалното развитие. Заповядайте. Добър вечер, уважаеми гости, уважаеми студенти. Искам първо да поздравя организаторите за страхотното събитие и номинираните студенти и да се обърна към студентите. Ние вярваме във вас и ви очакваме и в нашето Министерство на работа. Някой ден може да станете и министри, така че опитайте да поработите малко и в България, пък след това навсякъде другаде ще се котирате, ние знаем това. Номинациите. Номинации студент на годината. Категория технически науки. Антон Недялков, Висше строително училище Любен Каравелов. Пейо Ангелов, Висше транспортно училище Тодор Каблешков. Елица Станиславова, Химико-технологичен и металургичен университет. И победителят е Антон Недялков, Висше строително училище Любен Каравелов. Честито. Една грамота и, разбира се, покана да работите в нашето министерство по принцип, а иначе един стаж от 3 месеца платен, когато искате. Заповядайте. Добър вечер! Искам да изразя каква чест и гордост е за всеки един студент да държи настоящия приз. Искам да благодаря на организаторите на това събитие, на комисията, на моето семейство, което ме изградиха като личност, и на Висшето строително училище Любен Каравелов, което със своите отношения към студентите изгради от нас творци. Довиждане!